Виж къде закача нашия човек. Thank you. По-малко излизат, обаче няма точно значи поеда влизане. Поеда ли? Guys. Guys. Oh, guys. Oh, guys. Гледай, какво става пак много натежа тук. Не знам защо така Хокон, обаче... О, падна вътре. Така, даже да вземем. Опа! Пейте лимите там на щегите. Опа! Ги настъпваме лимите ви. Това е. Каква е тая? Сил. Сил. Абе, това си е херинга. Хубава, голяма херинга, по половин кило парчета. О, херинга, Янчо. Опа. Ще да гледат кофата да майка. Що така? Остава. И моето ли е? Тройка. Ой, бре. Пони, 9-та тройка. Не знам, ако може да смяташ до толкова. Не, лади, прибеди лимите, няма къде да стави. След малко да взем да впрек. 9-та тройка, бе. Точно не сия, бе. Искам да изподеля нещо, да. Точно не сия, бе. Какво беше? Не скъде тежко. О, гайс. Добре. Ето преди път същата грешка като вчера. Ей, заболяме къщата майка му стара. Момчета. Слушайте сега. Слушайте, чакайте, работа е сериозна, не му пречи снима, ама тръпни са сега. Тръпни са, бе, човек. Тръпни са сега, бе. Снимайте го. О, гайс. О. Така. Ей, тъс как се ме фанал? 3, 4, 5, Тъс се ме фанал. 7, За опашки. 10, бе, 10. Виж, какво става. Пони. Давай, ела да видиш. Ох, виж, чакай да видиш. Тройката, бе. Каква тройка, бе, петицът беше. Гледай, какво стана тук, бе. Пони. Вече. Са чисти рибата, или? Чакай. Какво не стегнеш до вас, бе, човек? Как може две ливи толкова тежко ти? Гледайте обратно затвората. Вие защо сте събирате ливите? Събираме ги, те падат от кофата. Помислете ги оттегате от... Кажа обаче да пускаме по едри излизат, не знам защо те. Да. Случва? Какво се едри? О, газ. Тук стана нещо. Малък точко. Тук стана нещо. Момчета. Маленки точки. Не знаем колко е малък, ама 5-6 кила трябва да има, да видим. Най-малко. Той е вертолет, обратно се е хванал. Сигурно някой вертолет. Не е голяма риба, момчета. Не. Не е голяма риба. Да. О, те са хванати обратно. Много точковци и точки. О, гайс! О, гайс! Коя тройка стана О, наша? майн год!
Щипчанин в Северно море в Чакай, задръж, Норвегия. задръж, аз да изкарам. Толкова херинга не е Чакай, хващал. чакай. А? Чакай. О, майчице. гайс. О, гайс. Ти за пилиника, ти за риби. Охо. Ай. Значи, първият щипчанин, който хваща херинга. О, гайс. О, гайс. Håkon, what is this sea name? Norwich Sea. Не, Норвежко море. не. Oslofjord. Oslofjord. Ослофьорд. It's no ocean. It's only a little fjord. Пак наближавайте лудостта. Пак ще ви са проклинати. Не се струва. Момчета, пърляйте рибата обратно. Ако не искате да чистим. Обаче това паса ще поедат. О, гай. Пасаж. Yeah. О, гай. Виж, как е хващат? И веднага обратно е пускам. Опа. Защото му разбираме. Еле пак аз. Всичма няма, ама. О, Håkon. едно, две. Вече се откачиха само две остана. Пърлейте ги. Хвърляйте ги. Който фане най-малко леска, той ще е чисти. Video. 8 minutes non-stop. Wow. Like, I can go a little bit longer up as well. I can go a little bit longer up. Бъдете. Що? Е, там са преместили. Чакай бе, какво се местиш бе? И тук я убихме. Абе, ти не гледай, аз не мога да сдигна въдица.